Здравейте хора, аз съм ВГ Монстър и днес ще се втори епизод, по-скоро първи епизод на Clash of Clans. Няма да бъде нормален епизод на Clash of Clans, а ще бъде представяне какво да снимам, какви са бъдат целите в Clash of Clans, в другите игри. Да, хора, се пускам атаки, ще говоря. Реших да е в Clash of Clans, защото поне може да гледате нещо, докато говоря. Някаква атака, като пусна. Айде. И да, хора, какво да направя? Се правя клипове на 2 дена. 2 клипа в един ден почти винаги се правя. Друго се правя блогове, чаленджи и други неща на 100 абоната. Затова побързайте, абонирайте се и ще се представя кой съм аз. Всъщност на 100 абоната ще направя анбоксинг тогава сигурно, защото тогава се скупвам. Скоро се скупвам мишка, камера по-скоро и микрофон геймърски. Ще направя видео и щом станат 100 абоната, веднага качвам видеото. Да, хора, друго за Clash of Clans. Сега, няма какво друго да ви обясням за мене. Това да се прескачаме на игрите. Clash of Clans се направя няколко поредици, но стига да ви хареса. Защо не ви хареса и не искате да правя клипове вече на нея? Казвайте, аз си играя извън камера. Да, и чакайте малко само да пусна някаква нова битка. Ето. И да, хора, на Clash of Clans се почна една поредица правилно развитие на Танхо 7, правилно развитие на Танхо 6, правилно развитие на Танхо 5. Може да почна, но не знам за Танхо 5 дали се прави, защото на Танхо 5 се разбира вече как се играе. Тогава обаче 6 и 7 вече е обърквано, защото едно неща. Тук да, въобще това се бъде. Ще има и от други акаунт се играе. Там от други кланове ще бъдам. Да. Друго, сега за Jurassic World да обясня. Ще направя поредица как да се развием в Jurassic World. Или как да играем Jurassic World. Едно от всичките неща се избира. Да, и с нея там клипва как се развивам. И друго, се бия там в лигите, обаче по-нарядко, защото всеки път, като снимам и играя в тези лиги, ми крашва. Затова направих ония клип, извиняваме, защото, как да го обясня, то направо пускам играта, пускам битка, почвам да снимам, крашва ми играта. Как да стане тази работа? Значи е натоварваща и таблета ми не е толкова голям, има памет, но му добавя едни 8 гигабайта, защото само искам да ви кажа нещо. Знам, че отплесвам от темата, обаче в училище имахме да сравняваме подаръци. И един ми само вика му да ми даде моливи за размяната на подаръци. После на другия ден идва и ми вика, майка ми ти е купила MP3 плеер за размяна на подаръци.
Направо се ошашавих. Наистина, дори с две сизи карти, една голяма и една малка. Той, майка му, не знам какво е направо, колко се е охарчила. Това MP3 плеера, аз все още не го разбирам какво трябва да се прави. Но с него не може да се намеря USB, да се прехвърля някои песни. Само трябва да хващам и радиота. И това е спортен MP3 плеер, не е с някакъв под. А направо слагаш си го на ушите отзаде. Като слушалки обаче отзаде на врата се ги слагаш долу-горе. И слушаш музика, докато тичаш, да кажем, докато караш колело. Можеш да сложиш една качулка, да не изглежда странно. И да. Общо това е. И сега още мога да поговоря за Jurassic World. Там в скоро време може да участва и мой приятел. Но не знам. И да знаете, че познавам He's Like Johnny. И той може да участва в клиповете ни, да кажем, на Clash Royale. Да имам клипове. Може да се на 100 абоната, където се показвам той да участва също. Не знам. Хора. И да, общо взето май е това. Друго да не забравям. Днес казах какво ще правя. Казах за някои от поредиците, дета по-важни. Общо взето да, хора. Това е. Довиждане, лайк, subscribe. Споделяйте клипа. И до